Магията на Мечо и загадъчната гора. В една далечна страна, в малко селце, живееше мишка на име Мечо. Мечо не беше обикновена мишка. Той беше много смел и решителен, но имаше една голяма слабост. Беше много горд. Вярваше, че е най-умен и най-смел сред всички животни в гората. Един ден, докато бродеше из гората, Мечо чу от някъде приглушен звук, като магическо шептене. Той се запъти към него, без да се замисля, и скоро стигна до едно странно дърво, което изглеждаше различно от всички останали. Дървото имаше блестящи златни листа, които сякаш светеха в тъмното. Какво ли е това? Помисли си Мечо и се приближи. И точно тогава се чу глас, който му каза: ти ли си най-смелият от всички? Мечо гордо изправи опашката си и отговори: да, аз съм най-смелият мишок в гората. Гласът отговори: добре, тогава ще ти дам шанс да докажеш това. Ще трябва да преминеш през загадъчната гора и да намериш съкровището, което е скрито там. Мечо, изпълнен с увереност, тръгна през гората. Колкото повече навлизаше, толкова по-загадъчни и страшни изглеждаха нещата около него. Дърветата шепнеха, а странни сенки се движеха наоколо. Сърцето на Мечо започна да бие по-бързо, но той не се предаваше. След часове на търсене, той стигна до огромна пещера, от която излизаше светлина. Вътре, на каменния трон, седеше древен дух на гората. Ти стигна тук, но не си сам. Преминал ли си през истинския тест? Мечо не знаеше какво да каже. Тогава духът му подаде една магическа карта, на която беше нарисуван път през гората. Тази карта ще ти помогне да откриеш съкровището. Но трябва да разбереш една истина. Истинската смелост е не в това да побеждаваш, а в това да се учиш от слабостите си. Мечо осъзна, че гордостта му не е истинската сила, а смирението и готовността да учи и да се справя с страхове. С сърце, изпълнено с мъдрост, той успя да намери съкровището и да се върне обратно в селото си като герой. Не защото беше най-смел, а защото беше научил истинската стойност на смелостта. От този ден нататък Мечо беше не само герой, но и ученик на живота, готов да помага на всеки, който имаше нужда от помощ в гората.